Коста, Бърджеска. Майче ще е добре да се взема и държи да се поправя малко звъна на майка ми. И тя така, обаче пък сме доволни от това, че сме си оправили къщите най-накрай, но може да мъничко да подреждам. Тази сутрин голям смях падна. Ето тук съм седнала и майка че си прави кафе. Ето това ни е хладилника. Отваря хладилника. Зима тубата с пълната туба с мляко. Вчера я купи. Абсолютно чисто нова туба. Отваря. Налива си мляко. И я слага ето там. Това е първата туба. И то я слага. Какво правиш? Какво правя? Дома ще спиш. Какво правиш? Къде е млякото? И той, о боже. По същия начин, както аз взех ето ключ. Момент само в това. Замине с децата. Идвам, заключвам, вземам този ключ и тръгвам. И съм оставила там ключа, съм си го нагласила да го взема. По едно време гледам ключодържателя, съвсем различен ключ. Съвсем различен ключодържател. Мигуи. Тук той е. А онзи там съвсем друг. И аз е към Боже, Сашке, колко си изморена и ми се случва вече няколко пъти правя някакви такива елементарни грешки. Уау. Обаче днес видях нагледно как майка допуска такава смешна грешка и така, изморени сме. Трети ден почивам, 30 август е, 8 часа. Събудих се аз. Мислях да продължа да спя. Мога ли сега да се върна, но по-добре се взема от душа и да видя какво мога да направя за себе си днес. Си правя малко тук плотове, цветя колко искаш, но всякъде цветя. Цветя. Супер е, но половината от тях трябва да бъдат изхвърлени, защото са увехнали. Добре, ай с тя съм занимавала с себе си, за сега цъвки тя. Аз искам нещо набързо да ви покажа. Глазе. Има го и в България. По-скоро аз от България го знам. Това е редуциран оцет, който е толкова гъст и вкусен. Уникален е. Научих за него от ресторанта Сеневци. Мога да работи там като менеджер. И години наред той беше сервитьор преди това. И като ни носеха пържолките, защото това ми е любимия ресторант все пак, и сме ходили там много често, и като ми носят пържолките, и така украся чиника с това глазенци, и като си срежа едно пръче месеце, и така като обереш от соса, мале, текнаха ми слюнки. Чудо! Най-вкусната салата Цезар на света. Аз съм ходила навсякъде в България и винаги си поръчвам салата Цезар, за да направя разликата. Аз по-добър салата от тая. Не съм срещала, а на едно място даже бях върнала цялата, само я погледнах и я върнах цялата. Ето така айсберг салата, откоже някакви неща сложили. И ме върнах, даже никой сервитьор даже не ме попитала защо я връщаш и всичко наред ле, което е абсолютно нормалния въпрос в такава ситуация. Това глазенце ви препоръчвам да си го купите вкъщи. Имате поне една бутилка. Беше свършил фазата и вече 2 месеца или нещо такова няма. И Майкъл знаеш ли като на пазарува и аз отварям чантите да видя какво има. И като видях подскочих, камо, защо не взе две? Взел съм. Така че той се слага дори на мусака и на какво беше. Абе, почти на всичко си го слага. Така отстрани или направо отгоре. Много вкусно. Цювки, айде! Ще иска нещо, което... Много хубав подкаст гледам. Провал ли е новото по Colid Night подкаст? Впечатлена от момчетата. Искам да ви покажа една домашна лимонадка, която и сега ще направя. Що лимонада се казва след като 6 ягоди? Ами компот. Студен компот. Слагам си ягодки. Така, ако ми е не много чист плод, трябва да оправям, че е прашен. Слагам си така добро количество захар. Доливам си водичка. Ленгвам го. И си го пия просто така.
По принцип, като бях маничка, не съм ползвала блендер, защото нямахме, но си намачках няколко ягодки в една купа с вода и захар. Изпивам сопчето и продължавам да мачкам ягодите, докато не спре да пуска сок. Втора, трета употреба ягоди. Момент. Хоп. И се получава много, много вкусно сокче. Другото нещо, което може да направите, е да си ги сварите. Буквално все едно си правите компотче, да си ги сварите и да изчакате да се охлади. Добавяте лед и да пиете студен компот. Разкош. Аз посъздавам собствената слюнка. Така, майка ми донесе картофи, имаме кайма, имаме кисело мляко и яйца. Какво означава това? Какво правим? Мусака, точно така. В момента, в който му написах лист и му казах какво мислиш, че ще правя с продуктите, вика мусака! Щастлив. Така, ще направим една мусака. И аз вече си намазах продукти на живаши, подкарах ги без да ви ги показвам. Обаче много ми се иска да ви покажа черния крем и черния серум. Как изглежда, много добре действа на кожата, между другото, много съм доволна. И така после може би ще ви ги покажа и тях. Цювки за сега. Цювки за сега, добре. Цювки и за после, и за сега, и за... да, за постоянно. Цювки! Няма захар. Киселяк. Добре. Та добавя още захар. О, че киселяк. Фейл. Това е друго. Повечко захар явно трябва. Много ми се иска да направя козунак. Много ми се иска да направя домашна пица. Тази... машина за хляб не съм я ползвала от известно време и трябва да поправим грешката. Ей, че красив цвят! Много яко! Добре, айде, почвам да гося. Пред една, не знам колко голяма, малка за сега, не е много голяма, но екологична катастрофа се намираме и сега ще ви обясня какво се случва. Вчера Майкъл се прибра вкъщи и каза, знаеш, не, всъщност преди още да се прибере, от работа ми звънна. И когато се чухме, той ми каза, знаеш ли, боклуците там, отвъд магистралата, където ги събират, горят. И аз казвам, това е много лошо, кой ли го направил, как ли се случи, така може да е от батерия да е гръмнала, някой свалил батерия. Може от всичко всъщност да сам не е задължително да е умишлен палеж. Сега обаче виждам, то се носи над селото. Не знам дали ще може да се види, но е един вид като мъгла. Много тежко на пластмаси. А този ресайклинг център, то не е ресайклинг център, защото те не ги преработват, а по-скоро ги складират бакуците, е изключително базиран на пластмаси. Ето къде, виждате ли он облак там? Това всъщност не е такъв обикновен бял облак. Ето на къде се носи. А е точно стелещ се дим. Виждате ли? Как идва точно тази част и се вдига нагоре. Странно, защото мислих, че до сега би трябвало вече да се го загасили. Добре, Алекс, че какво ще направи сега? Тези клапи тук, момент само, по принцип стоят отворени. Сега ще ги затворя. Има ги на всички прозорци, мале вкъщи замириса, само за мъничко отворих и замириса ме изгоряла пластмаса, тук са затворени. Отивам да затворя прозорица в банята. И да затворя навсякъде. Това не е окей. Лоша работа.
Само ми става неприятно отвън за птичките и за животинките, които са наоколо, защото затворих тук. Защото това ще причини много проблеми. Добре, затворихме се, че навсякъде. Спалната не съм. Сега затварям спалната. Да, усеща се доста силно. Ти завидиш. Затваряме навсякъде. Мисля, че само в едно да спълня. Няма да мога да затворя, защото там са натрупани много вещи до прозореца. Говоря за тази стая, която изпълнява функцията на склад. Добре, тук е затворено. Супер. Ауч. Звъня на майка сега да му кажа: леле, колко силно тежка миризма е това. Вау. Часът е 7:30. Аз съм дошла примерно 7:10. Не си говорим с майка днес. Нещо съм заради това. И така. Не ми се говори за това, но днес настроението просто ми е много вълшебно. Също като прическата. Всъщност прическата е доста вълшебна. Айде. 31 август. Да, 31 август. Чао за сега. Така е, като Алексче няма да си довърши всичко. Е така оставен. Аз повече в кухната не се явявам. Радка по принцип и бята. Повече се стараят. Полагат повече усилия. Скоро се занимавам, с глупости. Сега ще ви покажа как се прави един кош да свежеш добре. Тук като този, а не като този. Сега какво правим? Момент, ще се подпра телефона някъде. Истински инфлуенсър. Взела съм си една предбичка, за да може да изхвърля коши, защото днес няма гости. Не е нужно чисто нов кош, нека чисто нов чувал. Тъй като целият ден персонал ще си изхвърля нещата вътре. И са салфетки и няма така гадна миризма, храна ли ще скоро. Така, след като съм събрала. Има и това нещо, което покрива коша. И като ще го допуснем навън този кош, просто мисъл този чувал, го караме така навътре, като тази пластмаса просто държи. Чувам, сега сложа капака, изглежда добре. Чудесно. Та-да, по-добре, нали? Айде, естетката. Естетката, малко си опреш косата, преди да коментираш другите и някакви изпуснати неща, защото цялата се изпуснала. Право, много тежко трябва да погрижа себе си, имам нужда от масаж, психолог, гинеколог, заблекър, от всичко имам нужда. Пари, ваканция, хубава храна, спорт. Откъде да започна? Или по-скоро започнах, но къде ли ще свърши? Искам да ми покажа един красив букет. Вижте какви цветя. Ей, колко странно са съчетани и в същото време е красиво. Много готино. Ужаснях. Почти е 8 часа.
Аз съм... А, не. 8.42. Тя алармата ми звъня в 8. Почти е 9 часа. Нямам никаква идея какво правя днес. Сама аж съм. Вчера е трябвало да бъда на работа, защото имало апдейт на... на това. На програмата. Ама че аз съм видяла програмата и не съм видяла апдейта. И просто още един ден си почивах. Пък и по-добре така, защото ако бях дошла, ще аз съм много кисела. Киселяче. Не ми се работи вече, искам си почивам. Искам да спя днес, да по-късно. Вчера не се спах. Аз тя съм се пипал пък аз тя. Те още има къде си използвам, но пък после да си пипам от зона. Да я да ви влъчам. Не влъчам как се казва брай труба да ви е правен, ако ми да го правя. Ме... Това е по-добре да не ви занимава с днешния си ден. Защото никак не ми е интереса на мене, пък ама и на вас. Оправяме всичко. Ами кой звъни? Ще продължава да звъни. Чао! Това часа 47 и 8 минутки, тръгвам се, прозявах се вече 129. Мале, как ми се спи. Там бамбук колко голям прорасна, огромен. Дай си тротинетката в колата, надявам се майка да се погрижи за нея да я смаже. Не да я сплескам и да смажа там колелцата, защото не върви. И мрънка му постоянно.
Днеска забравя, утре ви изморен, после това, после онова, после някакви работи. И просто я оставих. И почвам да вървя, отколкото да я да трузя нея, защото тя просто не върви. Аз съм кисела и грозна днес. Грозна така, като емоция, като не. Не ми се занимава с нещо, с никой, искам да спя. Затова ви казвам чао. Нещо интересно имам по пътя. Ще ви показвам, ако не, няма да ви показвам. Отивам да спя. Цивки. С двойката съм.